Здравейте! Писнало Оливие от платени рекламни майстори, които са безотговорни към работата си и ги вълнуват само парите, а не качеството. Затова гледайте това видео до край. Ние от Янев стил и качество, град Пазарджик. Знаем, че един истински ремонт не е просто козметика, а инвестиция във вашия дом. Извършваме цялостни вътрешни и външни ремонти. От грубо строителство, кофраж и зидария до покриви. Залагаме на качествена външна топлоизолация и фасадни мазилки, които да защитят сградата ви за години напред. Но работата ни не спира до фасадата. Влизаме вътре и поемаме всичко. От електроинсталации и конструкции от гипсокартон до окачени и опънати тавани с различни нива, осветление и модели по ваш избор. От прецизна шпакловка до професионално боядисване и декоративни мазилки. Извършваме също стенни и телевизионни декорации от ПВЦ панели. Ако планирате ремонт на баня, правим всичко. От ВиК инсталацията до перфектното лепене на фаянс и гранитогрес, както и цялостно оборудване. Нашата цел е една – да затворим целия цикъл. Вие ни давате ключовете за един стар обект, а ние ви го предаваме напълно готов за живеене. Чисто, качествено и в уговорения срок. И накрая клиентът да е доволен. За нас в Янев стил и качество майсторлъкът е в детайлите, които остават скрити, но гарантират здравината на ремонта. Последвайте страницата ни за снимки и видео от нашите обекти. И ако търсите сигурност и професионално отношение, обадете ни се за оглед и консултация на лично или на телефон 0885 727 139. Работим в Пазарджик и Пловдив.